Продължаваме изследването на евангелските текстове, които говорят за бъдещето, такова каквото е предвиждано от нашия Господ Исус Христос, като отново се опитваме да анализираме текстовете и да разберем дали Той говори за едно близко бъдеще, предстоящо в скорошното време на поколението на първоапостолите, или говори за края на земната история и начина по който света ще се трансформира в ново творение. Днес бих искал да ви заведа към един пасаж, който се намира в Евангелието според Матей, 10 глава. Фрагмента, който силно ме интересува, има отношение към темата, е 16 до 23 стих. Още веднъж, Матей, 10 глава, 16 до 23 стих. Но понеже текстът е дълъг, само ще го преразкажа и ще ви прочета 22 и 23 стих. Исус изпраща своите 12 апостола на практично служение в селата, в които предстои самия той да отиде и да прокламира идването на Божието царство. Те обаче трябва да го направят без него и той им дава власт не само да говорят и да извършват чудеса, които до този момент е можел да извършва само той. С това трябва да се удостовери истинността на тяхната прокламация. Исус ги предупреждава, че множество хора няма да приемат с радост това послание и даже някои хора ще се ожесточат срещу апостолите му, ще започнат да ги бият, да ги гонят, да ги отлъчат от синагогите. Някои от тях ще трябва да застанат пред царе и управници, но не трябва да се безпокоят, защото в момента, в който се случи това, Светия Дух ще им даде думите, които те трябва да кажат, така че хората, които ги слушат, да бъдат убедени в истинността на тяхното послание. И в 22 и 23 стих четеме: ще бъдете мразени от всички поради моето име, а който устои до край, той ще бъде спасен. А когато ви гонят от един град, бягайте в друг, защото истина ви казвам, няма да изходите из Израилевите градове, докато дойде човешкият син. Това, което ме вълнува в тази ситуация, е това, че още в момента, в който започва първото практично упражнение, Исус започва да учи апостолите си как да се справят без учителя. Исус им казва, че след като влезат в определени градове, ако в тези градове има силно настроение срещу тях и те биват изгонени, биват бити или биват изхвърлени, те не трябва да се безпокоят. Много бързо трябва да отидат в друг град, защото благовестието трябва да се проповядва във всички градове на Израил. Но тук Исус им казва нещо много интересно. Няма да изходите израилевите градове, докато дойде човешкият син. С други думи, той им казва, че времето на неговото завръщане ще бъде толкова скоро, че всъщност те може би няма да са били способни да обходят всички градове и села и да са прокламирали неговото идване навсякъде. Затова, след като в един град не бъдат приети, трябва бързо да отидат в друг град отново, защото идването на човешкия син е много скорошно. Това е началото на обещания, които Исус дава, че ще се яви в поколението на първоапостолите и в поколението на онези, които за първи път чуват неговата проповед, че Царството Божие е наближило и че Царството Божие е между народа. Има следващ текст, който намираме в 16-та глава на същото Евангелие, от 24 до 28 стих, Матей. Днес ще разсъждавам върху три основни пасажа в книгата на Матей, в Евангелието на Матей. 16-та глава, казахме, 24 до 28 стих. След като Исус е обявен за помазаникът Божий от Петър, след като Исус е казал, че върху това убеждение той ще започне да гради своята църква и оповестява своята бъдеща смърт, Исус казва на учениците си нещо, което е свързано с цената на ученичеството и отново им дава да разберат, че ако те го последват и останат с него до край, те ще бъдат обект на омраза и ще бъдат много от тях ще бъдат убити, така че онзи, който го последва, ще трябва да е готов да се раздели с живота си. Но нека да ви прочета текста от 24 до 28 стих, четем следното. Тогава Исус каза на учениците си: ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си, нека вдигне кръста си и така нека ме последва. Защото който иска да спаси живота си, ще го изгуби, а който изгуби живота си заради мен, ще го намери.
Понеже каква полза за човека, ако спечели целия свят, а живота си изгуби? Или какво ще даде човек в замяна на живота си? Защото човешкият син ще дойде в славата на Отца и със своите ангели и тогава ще въздаде всеки му според делата му. Истина ви казвам, тук стоят някои, които няма да вкусят смърт, докато не видят човешкия син идещ в царството си. Мисля, че думите са много разбираеми. Исус говори за цената на ученичеството и говори за това, че който тръгне след него в името на това да спечели вечен живот и влизане във вечното царство на Месия, той ще трябва да е готов да се раздели с земния си живот. А за съжаление, 2000 години по-късно, ние смятаме, че този текст засяга по принцип всички християни, които за да повярват в Господа, ще трябва да се отречат от своето его, от своя грях, от своите себични намерения и от това те сами да управляват своя живот и от тук нататък ще трябва да хармонизират своя живот с истините на Евангелието. По принцип това не е неистина, но думите на Исус Христос засягат предимно първоапостолите и това, което ще им се случи на тях. Те вече многократно са били предупреждавани, че ако го последват, ще трябва да са готови, не е задължително, но трябва да са готови да се разделят с живота си, защото Исус предвижда, че много от тях ще умрат мъченически. Това ще се случи и с хората, които в няколко следващи поколения ще са повярвали благовестието от апостолите. Исус говори за това, че си струва човек да е готов да си даде живота за това послание, защото в крайна сметка, изгубвайки той времен живот и положението си в света към настоящия момент, той ще получи един по-велик безкрайен живот в Божието царство. Това е интерпретация на казаното. Но отново, Христос не говори по принцип, макар че това не е изключено. Исус говори по същество. Исус говори на учениците им и ги подготвя за тяхната мъченическа съдба. Но интересно е как това обращение завършва с думите, че човешкият син ще дойде в славата на отца си със своите ангели и тогава ще въздаде на всеки според делата му. Тоест Исус говори за идването на съд. Съд, който апостолите са знаели, че ще трябва да настъпи в началото на месианското управление, защото когато Месия дойде и започне да сформира правителство, новото управление или номенклатурата, която ще управлява заедно с него в неговото царство, тогава той ще трябва да прецени кои са с него и кои са против него. Така че вече говорихме за посланието на пророк Малахи, който е последния от малките пророци, с който завършва канона на Стария Завет, който оповестява, че Господ скоро ще се върне в храма си и че всъщност в деня на Господа малцина ще устоят, защото този ден ще бъде ден на съд, ден като огнена пещ. Това е 3 глава и 4 глава на книгата на пророк Малахи. И тогава всъщност Господ ще направи така, че да се разбере кой е праведен и кой е нечестив, защото той ще положи нови стандарти и всъщност ще прецени кои са онези, които са с него, които ще влезат в царството му и кои са тези, които ще бъдат изключени. Та Исус твърди, че той ще дойде със славата на отца си. Отново ще бъде изпратен в света. Сега помислете за момент, Исус е с тях. Те още не са готови за идеята, че той ще им бъде отнет. Те току-що са чули, че той ще умира, но им е обещано, че на третия ден ще възкръсне. Исус обаче нищо не казва относно това, че той ще бъде възнесен в небесата. Те не са подготвени да го чуят и да го разберат. А още по-малко идеята, че след като им е бил взет за дълъг период от време, той ще се върне отново. Тук обаче Исус разгръща своя схатологичен план, т.е. своята идея за бъдещето. Отново, първо мъченическа смърт, възкресение на третия ден, а след това разбираме, че период, в който Исус отсъства, т.е. възнесен в небето, откъдето отново ще бъде изпратен в определен момент в славата на Бог Отец с Неговите ангели. Това е небесната му армия, небесните му войни и служители, за да въздаде на всеки според делата му. Тук ясно Исус говори, че ще дойде за съд. Но интересното е, че в 28 стих той утвърждава: истина ви казвам, тук стоят някои, които няма да вкусят смърт, докато не видят човешкия син идещ в царството си. С други думи, Исус обяснява, че това негово скорошно завръщане
след като им е бил отнет. И то завръщане в сила и заедно с небесните същества, за да съди всеки и да му въздаде според делата, това ще е нещо, което ще се случи в поколението на първоапостолите. То няма да е толкова далече, че всички да са умрели, защото някои ще са живи, но няма и да е толкова близко, така че всички да са живи. Тоест някои от тях вече ще бъдат починали. С други думи, нито е много далече, нито е много близо. В рамките на няколко десетилетия Исус говори на своите ученици, че някои от тях ще бъдат живи и ще свидетелстват неговото връщане в слава с небесните ангели, с небесните духове и ще бъдат свидетели на Божествения съд, на Месианския съд, който ще постави началото на неговото царуване. Това не е единственият текст, в който Исус твърди подобно нещо. Вече казахме 10 глава 16 до 23 стих. Сега виждаме 16 глава 24 до 28 стих с стихове, които утвърждават, че завръщането на нашия Господ ще се случи в поколението на първоапостолите. Следващия стих, на който бих искал да обърнем внимание, е включен в Елионската проповед, проповедта, в която Исус говори за разрухата на храма, времето, в което то ще се случи, тази разруха ще се случи и белезите за неговото пришествие и за свършека на века. Матей 24 глава, това беше отправният текст за нашия семинар, в който говорим за свършека и поясняваме какво точно свършва, за какво става въпрос, какво започва след като старото свърши и така нататък. Сега ме интересува 29 до 35 стих, Матей 24 глава, от 29 до 35 стих, това е малко по-дълъг текст, но го прочитам. А веднага след скръпта на онези дни, слънцето ще потъмнее, луната няма да даде светлината си, звездите ще паднат от небето и небесните сили ще се разклатят. Тогава ще се яви на небето знамението на човешкия син. И тогава ще заплачат всички земни племена, като видят човешкия син да иде на небесни облаци с сила и голяма слава. Ще изпрати своите ангели със силен тръбен глас и те ще съберат избраните му от четирите вратища, от единия край на небето до другия. А научете притчата от смокинята. Когато клоните й вече умекнат и развият листа, знаете, че е близо лятото. Също така и вие, когато видите всичко това, да знаете, че той е близо при вратата. Истина ви казвам, това поколение няма да премине, докато не се сбъдне всичко това. Небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. Тук за трети път Господ Исус Христос твърди, че свършека, в който ще приключи юдейската държавност и юдейската религия, защото Ерусалим ще бъде изравнен с земята, така и храма, който е сърцето на юдейската религия, след дълга изтощителна война, по време на която ще има слухове за война, но и реална война, ще има трусове, ще има глад, след като неговите ученици се пръснат, за да разпространяват благовестието за царството и много от тях пострадат заради своето свидетелство, след като се появят много лъжепророци и много лъжепомазаници, Исус твърди, че след скръпта на онези дни, а именно скръпта, която предшества свършека, и тук вече обяснихме, че моята позиция е това, че свършека, за който Исус говори тук, е момента на разрушаването на храма на юдейската религия и на изтреблението на юдейския народ, извършено в времето на юдео-римската война или юдейската война между 68 и 70-та година. Веднага след скръпта на онези дни, казва Исус, ще се случат някои космически катаклизми. Това е нещо, което те първо ще изясняваме в детайли. Тогава ще се яви знамението на човешкия син на небесата. Тогава ще заплачат всички земни племена, като го видят, че идва с небесните облаци, с сила и голяма слава. Тогава ще бъдат изпратени неговите ангели. И интересното е, че Исус казва, че всичко това, което е предсказал, ще се случи в това поколение. Това поколение няма да премине, докато не се сбъдне всичко това. Тези три текста, 10, 16 и 24 глава на Евангелието по Матей, формират нещо, което аз наричам есхатологична рамка. Представете си три основни пилона, около които са сглобена конструкция.
Около тези три предвещания за неговото идване и обещание, че това ще се случи скоро в поколението на апостолите, е изградена цялата идея на Евангелието и всички текстове в това Евангелие, които някак си са около тези фундаменти, около тази есхатологична рамка. Тук на дъската, отново за ваше улеснение, в името на по-голяма яснота и по-ясно разбиране за това какво казват тези текстове, съм описал текстовете в колонки и съм извел най-важните елементи от тези текстове, като в същото време може да ги съпоставите и да видите как Исус продължава да надгражда. Първият текст, в който говори за своето идване в поколението на апостолите, е, вече казахме, в 10-та глава, където Исус изпраща апостолите си и казва: няма нужда да се бавите в определен град и да се опитвате да оповестите Евангелието там на всяка цена. Ако ви изгонят от един град, отивайте в друг, защото няма да изходите из риливите градове, докато човешкия син се върне. Това е стих 23 в 10-та глава. По-късно ни дава да разбереме, че учениците му ще бъдат мразени, че ще бъдат бити и ще бъдат отлъчвани от синагогите, и в 23-я стих казва нещо много важно: който устои до край, ще се спаси. Който устои до край, ще се спаси. В следващия текст, който е 6 глави по-късно, Исус говори за това, че учениците му трябва да са способни да се разделят с този си живот в името на това да придобият друг, който е по-ценен, и то живот в името на Господа Исуса Христа, като идеята е, че всъщност влизайки в Божието царство, те ще получат вечен живот и вечни привилегии и награди за своята вярност. Като веднага след това казва, че той ще се върне, ще дойде в слава, в славата на Отец с своите ангели, и казва, че ще дойде, за да въздаде на всеки според делата му. Това е елемент, който липсва в 10-та глава. Тук вече Исус говори, че неговото идване ще бъде свързано с съд, но съд според делата. Първото нещо е казано, идването му е оповестено в 27-я стих. Понякога зад числото ще виждате буквички А или Б. Това се използва в богословието, когато искаме да направим една по-прецизна препратка. А означава първия параграф на стиха, а Б означава втория параграф на стиха. Така че в началото на стиха Исус говори за завръщането си, а във втората част на стиха Исус говори за това, че това връщане ще бъде връщане за съд, въздаяние, даване на всеки според делата му, даване на награда или на наказание. Отново Исус казва, тук стоят някои, които няма да видят смърт, докато човешкият син се завърне, т.е. те ще бъдат свидетели на това, което той е оповестил. А в 24-та глава отново четем за небесното знамение, идването на Сина Божий на облаци. Тук това е един нов елемент в голяма слава и сила. Отново присъства идеята за ангелите, които ще бъдат изпратени, но този път те ще бъдат изпратени, за да съберат избраните. Това е казано в 30-я стих. И двете неща са в 30-я стих. И Исус казва, това поколение няма да премине, докато не се изпълни всичко това, което ви казвам. Т.е. те ще бъдат свидетели на свършека. Това е казано в 34-я стих. В 16-та глава се говори за мъченичество. Т.е. човек трябва да поеме кръста си, да следва Христос, и в момента, в който от него се изиска да дари живота си за това, което прокламира, той трябва да е готов да го направи. Идеята за мъченичество е записана от 24 до 26 стих. Тук в 24 глава, когато Исус говори за свършека, говори, че неговата църква ще бъде преследвана и че някои от неговите ученици ще се разделят с живота си. Това е 34 стих. И интересно, че отново в 13 стих на 24 глава имаме идеята, че който устои до край, ще бъде спасен. Така, вече е повече от категорично, че имаме текст, в който е повече от ясно, че Исус на три места, в едно единствено Евангелие, на три места обяснява или обещава да се завърне в поколението на първоапостолите. Сега трябва да повдигнем важния въпрос. Исус изпълнил ли е обещанието си или не? Ако го е изпълнил,
по какъв начин го е изпълнил, при условие, че ние не сме видели повторно физическо явление на сина в слава и в сила и ангелите му не са събрали праведните от четирите ъгъла на света. От друга страна, ако кажем, че Исус не е изпълнил това свое обещание и не се е явил в поколението на първоапостолите, трябва да обясним защо и коя би била причината това да се случи. Първо искам да се занимая с възможния отговор, който твърди, че Исус не се е завърнал, Исус не е изпълнил обещание, което е дал на три места в това Евангелие. И какви биха могли да бъдат причините той да го каже, а да не го извърши. Така, Исус не е дошъл физически, Исус не е събрал своите праведници, Исус не е наказал нечестивите и не е установил царството си, Исус не присъства физически в света и не царува от престол в Йерусалим. Това е повече от очевидно. Но защо направи така, че учениците му да го очакват и в крайна сметка да умрат разочаровани? Не само това, а на всяко следващо поколение да се казва, че Исус е обещал да дойде в поколението на първоапостолите, а той не го е направил. Първият възможен отговор, с който да дадем обяснение защо Исус обещава нещо, а след това не го изпълнява, е да кажем това, че Исус не е имал пълно разбиране за това, което казва и това, което обещава. Имаме текст, в който ни се казва, че само Отец знае, че са и деня на Христовото завръщане. Това е в Матей 24 глава 36 стих. Тоест има неща, които сина не знае, ангелите не знаят и той може да знае, че трябва да се върне в слава и сила, знае, че трябва да се върне с ангелите и трябва да съди света и да установи царството си. Той не знае кога точно ще бъде това. Въпросът е такъв обаче, че в същата глава, в която Исус ни казва, че той не знае, че са и деня, в същото време знае много ясни белези, по които наближаването на времето, идването на свършека демонстрират, че времето е дошло. Едно е да се каже, че не се знае деня и часа, друго е да се каже, че не се знае епохата. Едно е Исус да обясни, че ще се случат определени неща, които съпътстват свършека, и да каже, че не знае в кой час ще е свършека, но в коя епоха от човешката история свършека ще дойде, това е съвсем друго нещо. Защото помислете, ако свършека не се случва в поколението на апостолите, а се случва 2000 години или потенциално 3000 или 5000 години по-късно, защото нека да си признаем, че ако свършека е трябвало да се случи някъде в далечната история, в бъдещето, за апостолите, дали ще е 2000 години по-късно или 3000 години по-късно, няма кой знае каква разлика. Въпросът е, че това не се случва в поколението на първоапостолите. Така че, онези, които се придържат към идеята за футуризъм, т.е. идеята, че свършека е нещо, което те първа предстои, че те първа ще се изгражда храм, който те първа ще трябва да се разрушава и тогава да дойде свършека, по принцип могат да отлагат идването на Христос безкрайно. Но ако Христос е казал на апостолите, че ще се върне и толкова скоро, че те няма да са обходили градовете на Израел, ако им обещава, че някой от стоящите около него няма да вкусят смърт, докато не видят идването на царството и разкриването на славата на Божия син, който идва в слава и с Божиите ангели, а след това казва, че това поколение няма да премине, докато не се изпълни всичко, което е говорил за свършека, то възможно ли е Исус да говори за нещо, което не разбира напълно? Ако той не го разбира напълно, напълно логично е да не дава обещания, за които не е сигурен, че ще е способен да ги изпълни. Знам, че множество от вас не са свикнали да слушат подобна реч от богослов, който говори така, като че ли омаловажава казаното от Исус. Не, въобще не го омаловажавам. Моята задача е да го интерпретирам, да му придам реално значение, защото истина е, че повечето хора вярват, че Исус не е дошъл в първи век. Исус не се е върнал в рамките на живота на първоапостолите. Това е убеждението на мнозинството. И сега, как да обясниме отлагането на парусията, отлагането на неговото идване, хилядолетия?
хилядолетия. Едно е да отложиш нещо с 100 години, с 200 години, друго е да го отложиш с 2000 години или повече от 2000 години. В интерес на истината, именно тук има място за критика към християнството. Кристофър Хичинс, един от най-големите идеолози на съвременния атеизъм, той вече е покоен от няколко години, но човек, който е написал изключително много книги и е един от големите критици на религиите и в частност на християнството, твърди, че именно неизпълненото обещание на Исус, че ще дойде в поколението на първоапостолите, говори за лъжата на християнството. Това е най-голямото доказателство, което той използва срещу християните, за да им докаже, че те са глупави и наивни и че всъщност чакат един, който им е обещал да дойде в първи век, а те продължават вече 2000-летия да го чакат. Дали това е така? Лично аз не мисля, че самият факт, че Исус не знае деня и часа, т.е. този много кратък 24-часов отрязък от историята, означава, че той не знае и в коя епоха ще се завърне. Дали ще се завърне 50-100 години след като си е тръгнал, по-скоро след като е бил възнесен в небето, или ще дойде хилядолетия по-късно. Мисля, че това е нещо, което той добре знае. Втория отговор, свързан с мисълта, че Исус е обещал, но не се е върнал, обяснява невръщането му с идеята, че по един или друг начин плана на Бога се е променил. Има много хора, които вярват, че човечеството участва в осъществяването на Божите намерения, в спасението на човечеството или в наказанието на човечеството. И всъщност има човешки фактори, чисто субективни фактори, които са наложени или наложили, исках да кажа, забавянето на Господа. Тоест, те са отложили Неговото идване с 2000 години. Ако е така обаче, защо Бог не е осведомил пророците си? Защо не е казано нищо на апостолите, на апостол Павел, който е написал 13 послания в Новия Завет и който на множество места говори за завръщането на нашия Господ и до края на живота си очаква, че той ще бъде свидетел на грабването, че той ще е от това поколение, което ще бъде трансформирано и грабното в облаците, за да бъде всякога с Господа. Тук правя препратка към първото послание на Солунците, където говори за това превъзходно нещо, което ще се случи в явлението на нашия Господ. Защо и в книгата на Откровение нямаме никакво видение, в което отлагането на парусията, отлагането на идването се случва, ако всъщност Бог вижда, че има множество фактори, субективни фактори, свързани с свободата на човека и свободата на човечеството, които ще отложат и значително ще забавят връщането на Неговия единороден син. Сега това са въпроси, които аз само повдигам. Имаме ли право да вярваме, че Исус е изпълнил своето обещание към апостолите, което вече, както казахме, на три места в Евангелието на Матей е казано ясно и недвусмислено, че е нещо, което ще се случи в рамките на техния живот и че някои от тях ще са живи, за да го видят? Как да разбираме твърдението, че това обещание се е изпълнило при условие, че Христос не присъства в света физически, не се е връщал в целия ход на 2000 годишната история физически, не е възкресявал мъртвите, не е погълнал смъртта, не е съдил малки и големи и не е направил ново творение от света, в който живеем. Имаме ли въпреки това право да вярваме, че Исус се е явил? Лично аз се придържам към идеята, че когато Исус дава обещания на своите апостоли, той не визира своето последно и окончателно явление в физическо тяло. И когато говори за съд, той не говори за съда, който ще се случи в края, когато всички мъртви ще възкръснат и ще бъдат съдени според делата им. Исус обаче говори в рамките на пророческото разбиране за явленията на Яхве и от една страна той може да загатва своето физическо завръщане в края на историята, когато ще преправи целия свят, но също време може би говори за едно свое невидимо явление, което ще е явление за съд над неговия народ, което обаче няма да е физическо, а ще трябва да бъде разбирано през призмата на обстоятелства и на исторически събития, които потвърждават истинността на това, че Исус
е Господ, че Исус е въздигнат отдясно на Бога Отец и че Той е Господар на небето и на земята и Му е дадена всяка власт на небето и земята, че е постановил началото на Божието царство и че Неговата църква и Неговите последователи са онези, през които Той владее света. Така, бих искал да кажа, че лично аз смятам, че явлението, за което говори Исус на своите апостоли, е явление, което ще се разкрие през знаци, които учениците ще трябва да разпознаят, през знамение, което ще се появи на небесата, нещо, което ни се казва тук в 24-та глава, т.е. явлението на Сина, сядането му отясно на Бога, идването му в слава е знамение, което ще бъде на небесата и ще утвърждава всевластието на нашия Господ Исус Христос. Нека да ви дам няколко текста, които са записани в книгата на Откровение, които ни говорят, че е възможно Исус да се явява или да идва, но това да не е в физическата реалност, това нещо да е реално, но не буквално явление. Отново, тук ще ви помогна да разберете, че когато казваме, че Исус е дошъл, а всъщност това не е видимо, искаме да кажем, че Исус е дошъл чрез обстоятелства и Исус е дошъл чрез ситуации, които доказват Неговото върховенство в историята, без да се явява физически. Отново, когато говори за идване, в слава, в сила, с ангели и да съди всеки според делата му, може би Исус говори за свое реално идване, но не буквално идване. Какво имам предвид? Нека да ви прочета текстовете, които говорят за реално, но не буквално идване и да се опитаме да се вместиме в рамките на културата на ранните християни и на първоапостолите, защото те са нямали проблем с разбирането на Исус, проблем с разбирането на това какво казва Исус и имаме ние хората, които живеят столетия и хилядолетия по-късно, които не са част от еврейската култура, не мислят като древните хора и в рамките на една семитска пророческа култура, каквато е еврейската. Така че, първият текст, с който бих искал да ви запозная, е втората глава на книгата Откровение. Отново напомням, че книгата Откровение е книгата, в която повечето проповедници на последното време намират потвърждение за своите тези. Там е плана, който се разгръща пред нас за това какво има да се случи скоро, но според хората, които вярват, че Откровението адресира последния ден, разбирате, че това скоро е доста относително и те много лесно се измъкват от ситуацията, като казват, че за Господа един ден е колкото 1000 години и обратното. Да, за Господа един ден е като 1000 години, но не и за човеците. И когато Христос адресира хора в определена историческа ситуация, им казва скоро, и когато говори за това поколение, например, това поколение няма да премине, той тук не се съобразява с факта, че за него един ден е като 1000 години, тъй като го казва на хора, за които един ден е един ден. И така, втора глава на Откровението, 5 стих, това са думи, които са казани като предупреждение към Ефеската църква, първата от 7-те църкви, които получават пророческо откровение и пророческо предупреждение за това как да хармонизират живота си и действията си с Господ Исус Христос. Така, на Ефеската общност е казано следното. Действай според първите си дела. Ако ли не, ще дойда и ще вдигна светилника ти от мястото му. Светилника в това видение е божественото присъствие, божествената светлина, божествения живот, който преминава от Христос през църквата към света. И понеже църквата е охладняла, забравила е първата си любов, Исус казва, че Той ще премахне своето присъствие, своята светлина и тая жизненост, която е дал на общността, като го казва с думите. Ако не се покаеш и не правиш първите неща, които си правила, става просто за църквата, ще дойда и ще вдигна светилника ти от мястото му. Какво е това ще дойда? По какъв начин Исус казва, че ще дойде на тези ранни християни, които са се покланяли в Ефес някъде около края на първи век? Да, тези християни са знаели, че Исус е обещал да дойде скоро, но какво за тях означава това идване? Дали това идване в Ефеската църква ще съвпадне с неговото идване в края на времето и в края на историята? Тук само повдигам този въпрос. Лично аз не считам, че идването в Ефес,
което би се наложило като наказателно идване, идване в съд, в случай, че Ефеската църква не се покае, съвпада с грандиозното явление на Христос и съда над всички мъртви, които ще бъдат възкресени. Следващия стих е отново във втората глава, само че 16-тия стих, това е пророческото предупреждение на Христос към църковната общност в Пергам, на която Исус казва: «Покай се и ако ли не, ще дойда при тебе скоро и ще воювам с меча, който излиза от устата ми». Тук общността е предупредена, че Христос ще води лична война с лъжеучителите, които се намират в тази църква, чрез меча, който излиза от устата му. Сега, меча, който излиза от устата на човешкия син, е споменат в първа глава, в първото установително видение на Откровението, когато Йоан описва как изглежда този, който прилича на човешкия син, и казва, че от устата му излиза двуостър меч. По-късно този двуостър меч се появява отново, излизащ от устата на човешкия син, в 19 глава, когато небето се отваря и човешкия син идва на бял кон, в бели дрехи, отцапани в кръв, на главата му са множество корони. Той идва с своите праведници, които също са облечени в бели дрехи и на бели коне, за да води война срещу звяра, змея и лъжепророка, както и с царете и войските на тези царе, които са се обединили срещу Агнето и неговото всеобщо управление. Там се казва, че гореспоменатите групи от хора са поразени с двуострия меч, който излиза от устата му. Тук се казва, че Исус ще направи в църквата онова, което той е предупредил, че ще направи за своите врагове, ще порази лъже пророците, лъже учителите, лъже водачите, лъже свещениците с двуострия меч, който излиза от устата му. Но отново тук са използвани думите «ще дойда при тебе». Ще дойда при тебе. Вижте, тук не се говори за всеобщо вселенско пришествие. Тук се говори за явлението, за идването на Христос в една конкретна общност, в която общност ще направи нещо различно от другата общност, на която е говорил, че би взел светилника. Тук Исус ще поведе свещена война срещу лъжеучителите. Отново, много ми е трудно да повярвам, че това негово идване в Пергам би съвпаднало с неговото окончателно идване в края на историята, с неговото физическо пришествие, когато ще възкреси всички мъртви. Лично аз смятам, че тук става въпрос за едно специфично явление в тази общност, което би трябвало да бъде разбирано като реално, но не буквално. Разбирате, че Исус не би дошъл по буквален начин с меч, който излиза от устата му, за да води битка с лъжепророците. Повече от ясно е за читателите на Йоан, първите християни, много от които са били юдеохристияни и са познавали символизма на пророческите послания в Стария Завет, че меча, който излиза от устата на Спасителя, са истините. Истините, които пронизват сърцето, истините, които успяват да разграничат истината от лъжата, и истините, които винаги побеждават в полза на спасението, полза на живота, който идва от Бога. Но за мен е важно да си признаем, че вече на втора църква в Откровението е казано, че Исус ще дойде. И нямаме право да вярваме, че тук става въпрос за физическо, буквално явление на Христос, специфично за едната или за другата общност. Отново, за мен не буквално не означава нереално. С други думи, когато говорим за това, че имаме едно обещание, като това, че Исус ще дойде, напълно е възможно това идване да не е буквално физическо, това идване да се случи чрез обстоятелства, чрез събития, които водят в тази посока, тъй като когато една общност е предупредена, че нещо ще се случи, то нещото, което се случва, би трябвало да разкрива на хората, които са предупредени, че това е Христос, който върши своето дело, или благославя, или наказва тази общност. И всъщност Христос остава в духовното, остава в невидимото, но той движи процесите в видимия свят и в историческия свят. Не е нужно едно нещо да е буквално, за да е реално. Тук съвременният човек трябва да се развенчае с начина, по който мисли. Съвременният човек мисли много дефинитивно, много математически, много научно и обективно. Нещо, което е било далечно на мисленето на древния човек.
Да, за него Бог може да се яви и явлението му да е реално, но това явление да не е буквално по начина, по който то е описано. Нека да продължа и да задълбоча тези свои размисли, за да ме разберете още по-добре, тъй като знам, че точно тук някои от вас изпитват дискомфорт, защото Димитър Лучев твърди, че не е нужно едно нещо да е буквално, за да бъде реално. Отново, въпросът е не какво мислим за този текст, а как са мислили древните хора. Първо писателя и след това хората, към които този текст е разбираем или е трябвало да бъде разбираем. Те трябва да са на едно и също ниво по отношение на културата на писане и на изразяване, за да няма объркване. Така че, нека да видим какво Исус казва на църквата в Сардис. Това е описано в 3 глава, 3 стих. На тази църква се казва: и тъй, ако не се събудиш, ще дойда като крадец и няма да знаеш в кой час ще дойда върху теб. Ще дойда като крадец и няма да знаеш в кой час ще дойда върху теб. Ето едно конкретно идване, което е различно от това в Ефес, което е различно от това в Пергам, което е идване като крадец. Спомнете си, че това е една от характеристиките на Деня Господен, както в Стария Завет, така и в Новия Завет. Имаме поне три текста, в които ни се казва, че Деня Господен ще дойде неочаквано, че той ще свари както учениците, така и враговете на Исус, неподготвени и ще ги смая. Така че те няма да знаят точното време и деня, в който Христос ще се яви в света. Препратките са 2 Петрово послание, 3 глава, 10 стих, 1 Солунци, 5 глава, 2 и 4 стих и отново Откровението, 16 глава, 15 стих. Това са три препратки, в които се говори, че Господния ден, деня на наказание, ще се яви неочаквано като крадец. 2 Петрово 3:10, 1 Солунци 5:12 и 1 Солунци 5:2-4 и Откровение 16 глава 15 стих. На църквата в Филаделфия се дава едно интересно обещание. Това е нещо позитивно, което Христос изрича в 3 глава, 11 стих на книгата Откровение. Исус казва: ето и да скоро, дръж това, което имаш. И след това дава обещание, че той ще запази хората в филаделфийската общност от часа на изпитанието, което ще дойде върху цялата вселена, за да изпита онези, които живеят по земята. Тоест Исус говори за това, че съвсем скоро, докато общността още е жива и свежа, ако тя държи онова, което той е поверил до последно, той ще дойде и ще реабилитира църквата и ще я избави от времето на страданието, което означава, че докато в неговото идване неговите противници ще страдат, то у нея, които са негови, последователи ще бъдат запазени. И сега, ако интерпретираме този текст футуристично и го приложим към последния ден, това означава, че църквата в Филаделфия, която е живяла някъде тук в първи век, получава обещания и се казва, че Исус ще дойде скоро и че трябва да държи онова, което е получила до последния момент, и се дава обещание, че Бог ще я запази от часа, който ще дойде, за да изпита цялата земя. Този час обаче настъпва в последния ден, хилядолетия по-късно. Във времето общността на Филаделфийската църква изчезва, както изчезва и целия град и цялата светска общност там. Върху този древен, античен, а после и християнски пласт се наслага друг пласт от други хора, които изповядват друга религия. Ако смятаме, че това, което е казано тук, се прилага в бъдещето, означава, че град Филаделфия трябва да бъде възстановен, че трябва да бъде възстановена църквата в този град и към нея да се приложи това обещание. За мен това е абсурд и въобще не мога да го допусна като истина. Исус говори на конкретна общност, той дава конкретни надежди за едно конкретно време, в което е готов да изпълни обещанията си. Но отново, според текста даден на църквата в Филаделфия,
Исус ще се яви в света, но ще се яви под формата на катастрофално събитие, което ще разтърси цялата Римска империя, и от други текстове ще разберем, че това ще се случи най-вече в Юдея, която е римска провинция, чрез което събитие хората да разберат, че това е време на изпитание и време на наказание на противниците на Господ Исус Христос. Нека да прочетем и какво Исус казва на Лаодикийската църква, която е последната от седемте църкви и която като че ли е най-грешната църква, най-окаяната църква, но тя не го знае, защото смята, че живее в просперитет. В 20 стих на 3 глава, края на посланието към Лаодикийската църква, се казва така: «Ето стоя на вратата и хлопам. Ако чуе някой гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мене». Отново това е 3 глава, 20 стих на Откровението на Йоан. Тук става още по-ясно, че Исус идва, или по-скоро в този текст той вече е дошъл, защото стои на вратата, за да вечеря с онези, които са му верни. Не с всички. Не само не с всички от света, но не и с всички от църквата, защото не всички от църквата в Лаодикия чуват хлопането на вратата. А за онзи, който чуе и отвори, се казва: аз ще влеза и ще вечерям с него. С други думи, той ще преживее моето явление, моето идване, което вече се е случило, защото стоя на вратата. Тук не става въпрос за буквално хлопане, нито за буквална врата, нито за буквална вечеря. Отново, тук става въпрос за духовни реалности, които обаче в никакъв случай не могат да бъдат разбирани буквално, защото в момента, в който започнем да се придържаме към буквалността на този текст, той става абсурден. Тези обещанията, които Христос дава на отделните църкви, че ще дойде при тях и ще направи едно или друго нещо, ни дава да разберем, че ранната църква е знаела, че макар и съдящ на небесен престол, Господ Исус Христос присъства в света. Това е много важно да се каже. Той присъства в света, който му е поверен от Бога Отец. Спомнете си последното нещо, което Исус каза на апостолите: даде ми се всяка власт на небето и земята. Отново това е в Евангелието според Матей. И казва: ето аз съм с вас до свършека на века. Исус присъства реално, но присъства невидимо. Така че църквата е знаела, че неговото идване може да е реално, но не е задължително да бъде видимо в физическото измерение. Исус има всяка власт, както на небето, така и на земята. Земята не е далеч от него, тя продължава да бъде негов дом и негово наследство. Той е близо, особено до своята църква, включен е в живота й, силно се интересува от всичко, което се случва там. Той благославя онези, които са му верни, наказва онези, които се отклоняват от неговата воля. И отново, това той го прави чрез обстоятелства, които трябва да бъдат разбирани като знаци. Да бъдат разбирани и четени като знаци. Именно по тези знаци църквата трябва да се ориентира. Дали е благословена или дали е лишена от присъствието на своя Господ. Тези събития и тези знаци изразяват духовните реалности в физическия свят. Същото важи за световната история. Може да се каже, че след като веднъж Исус се е въплатил в конкретно физическо тяло, следващото измерение на въплощението е обличане в историческа конкретика. Това изразява неговите действия, неговите намерения. Така конкретни исторически събития, движени от прославения Христос, се превръщат в знамения за църквата. Завършвам с мисълта на един грандиозен мислител в западната традиция. Името му е Бернар от Клево. Той е провъзгласен за светия. Свети Бернар от Клево, който е живял през 1090 година, роден е тогава и е починал през 1153 година. Той написва книга, която е озаглавена «Адвенто домини» – «Идването Господно» и изнася следната позиция. Тук ви цитирам една кратка мисъл, която ще стане основоположна за следващите ни лекции, върху която да надграждаме. И така, Бернар от Клево в своята «Адвенто домини» пише: «Ние познаваме тройно идване на Господа. Неговото първо идване бе в плът и слабост, неговото междинно идване е в дух и сила, а последното ще бъде в слава и величие». Бернар от Клево
ясно разграничава три идвания на Господа. Първото идване е идването, за което ни говорят евангелските разкази. Исус е въплатен, Той е на земята, но отново Той завършва своя жизнен път на кръста и, разбира се, възкръсва на третия ден и уверява своите апостоли, че Той е получил власт над небето и земята, след което бива възнесен. Но отново Евангелието завършва с кръстната смърт, която е край на публичното служение на нашия Господ. Следователно, в първото си идване Той идва в плът и в слабост, в немощ. Позволява да бъде убит за греховете на света. Третото идване, последното идване в последния ден, отново е физическо и то ще бъде идване в слава и в величие. Това е момента, в който онези, които са в гробовете, ще чуят гласа на човешкия син и ще възкръснат едни за вечен живот, други за вечно осъждение. Това е момента, в който смъртта ще бъде погълната. Всички ще бъдат съдени за делата си. Онези, които чрез вяра са приели дара на спасението, ще бъдат наградени за техните духовни подвизи. А онези, които са отрекли Спасителя, ще отидат във вечно осъждение и оттам нататък идва момента, в който светът, такъв какъвто го познаваме, ще бъде изменен. Той ще стане ново небе и нова земя, в която смърт, горко и нищо проклето вече няма да има. Но между това първо физическо идване и това последно физическо идване, между първото, което е тук в началото на земното служение на Господа и последното, което е няколко хилядолетия по-късно, тъй като то все още предстои, има нещо, което Бернар от Клево нарича междинно идване. Термина, който той дава е Adventus Medius. Adventus Medius. Междинно идване. Това междинно идване е в духа и в сила. Тоест, то остава невидимо, но става разбираемо и реално чрез исторически събития. Исторически събития, които за пореден път казвам, че са свързани с това, което Исус нарича свършека. Свършека на стария век и началото на новия век, когато последните дни от Моисеевата епоха са вече на изчерпване и когато Христос има готовност да установи своето царство в целия свят, като, разбира се, първо започне с или в народа, който е бил негов заветен народ. За да установи нов завет с нови хора и да приобщи езичниците, той трябва да развали стария завет, който е неадекватен и да премахне онова, което е символизирало стария завет и начина, по който Бог е управлявал света в древността, а именно храма, Ерусалим и населението на Юдея. Така че лично аз се придържам към тази идея, че когато Исус говори за своето идване, което ще бъде толкова скорошно, че неговите ученици няма да се умеят да обходят всички зриливи градове, а по-късно казва, че някои от стоящите около него няма да вкусят смърт или няма да видят смърт, докле не се върне той, докле не установи царството си. И накрая твърди, че това поколение няма да премине, докато не се изпълни казаното от него, и че по-скоро небето и земята ще преминат, но това, което е казал, ще се изпълни. Така че Исус, лично аз вярвам, че говори именно за това междинно идване, Adventus Medius, в което идване той остава невидим, той идва в духа, идва в духовната реалност, която знаем, че задвижва физическата и историческата, и така именно в духа той съди своите врагове и установява своето царство. Това е времето на съд, което се е случило в рамките на живота на първоапостолите.